Добре, сега ще довършим готвенето. Ето. Бъркаме. Ти варя. Не трябва да... Сега ще продължа силането. Добре, сега продължаваме с готвенето. Ето, сега трябва да го разбъркаме някъде, защото балончетата ми ще означават, ще трябва да се разбърка. Да, хоп. Много е забавно, ако някой не знае. И много лесно. Не чак толкова, защото малко дълго засилне баш. Но е добре за готвене. Кратко е за готвене, дълго е за симане. Това е. Чакай, ще мога да гледам сега и камерата и готварското. Искаш аз да ти държиш? Да. И гледай, всичко да се вижда. И ръката ми и кигана без всичко. Мама, защо тук има червено? Не знам, чакайте да махна. Какво е? Не знам, лосинка нещо. Ой. Мама си ме мълчиш, не си ме другата смес. Сега си имаме захарта. Вижте, мога да направя някаква форма. Първо трябва да изчакаме всичкото да се събере вътре. И след това очертаваме. Така, хоп. Не ми се получи много сърцето, ама да, няма значение. Мама, според мен само някои остатъци да се разтопят и... Ай, това е. Спираме го. Не, спри това. Кои е? Камерата? Камерата? Не камерата. Сега не спираме. Не, още не е готова, това не е карамел. Трябва да се разтопи захарта. На 9. Не, това е ужасно силно. И Софи не сме приготвили чашки и такива копички. Ой, ужас. Защото повечето са в твоята стая пълни със семки. От диня, от томати. Това е подарък за всички. Ще дадем един, няма... Знаеш защо? Сега ще имаме безплатни плодове. Добре. Ти сега ще купуваш за 20 лева една диня. И не знаеш каква е вътре, ако не ти хареса, 20 лева заминават. А нашите са прясно отгледани и безплатни. Дори да не бъде вкусна, пак безплатна е. Не си дал пари. Дори дал. Дината не е ли важно да е вкусна? Да, но ако не е вкусна, поне си дал пари. Защото иначе парите заминават на небето. Да. На вятъра. Да, на вятъра. Почва да се разтопява. Много